разпознаваш кое е истинското хваление. Това хваление дали е от Господ. Този проповедник дали е от Господа. Този пастор от Господа ли е? Вижте, не дейте пред цялата църква. Ако има такъв човек помежду вас, говори си с него първо. И тогава вземи свидетели и говори с него. Ако днеска ти искаш да живееш живот дългогоден пред Божите очи, би трябвало ти първо на първо място да имаш благоприятен живот в очите на Господа и в очите на хората, защото е писано, че одобрен от човеци какво? Угоден на Господа. Апостол Павел какво се опитваше да направи? Да угоди на човеците, да ласкае човеците. Бог манга, от нея душа. Мера тук е. Номер 1 сега. Разбирате ли за какво ви говоря? Това е дух на ласкателство. Пазете се, брати и сестри. Боже, аз ти благодаря за това, което се правиш на Боже, сега ние те молим за това служение. Боже, не нам, а на Тебе цялата слава, Исус. С славата Ти, с величието Ти, благодаря Ти. с присъствието. Благодаря Ти за Твоето Слово, благодаря Ти за Твоето чудеса, благодаря Ти за Твоето основание, благодаря Ти за Твоя дух. Аз благославям, Боже мой, това служение. Благославям моят брат, Господи, Мишо. Брат Мишо, ела насам, искам да се молим за Тебе цялата църква. Ела насам, приятел. Да се молиш. Братя, ще помоля, нека всички да дойдат насам. Всички, абсолютно всички. Така да възобновим и да се молим за този човек. Обаче искам да направим това, знаете ли как? Няма определен човек, който да му постави ръка. Просто елате насам, братя и сестри. Моля ви, елате насам. Искам, когато ние го обгръщаме, да го обгръщаме с любовта на Господа. Не се можете да ме докосвате. Заповядай, не хапя. Алелуя. Заповядай, брат, отготвил, заповядай. Алелуя. Да се молим за цялата църква ние, които сме дошли тук. Искам да се молим за този човек. Знаете ли защо? Ще има атаки, ще има борби. Исус ни предупреждава, пасторе, Исус ни предупреждава, че ще имаме... Господ всяко зло намерение. Че ще имаш битва, приятели. Ако мислиш, че си завършил ден, ти си завършил само храма. Бог честен. От днеска започва истинската борба в живота ти. Запомни го, брат. Нека се молим за този Божий човек. Бог да му даде сили да стоява до край. Така и за жена му да се моли. Алелуя! Аз те обсипвам с благодата на Господа. Изповядвам върху теб сон на живот. Пророкувам за теб и за дните, че ще бъдат добри. Исус, Господната ръка да те води. Ти да бъдеш глава не опашка. Бъди глава не опашка. Остави духът на Господа да работи в живота